На фокуса е премиера на България в условия на служебно правителство. Гълъб Донев, здравейте! Здравейте и да благодаря за поканата да бъда гост на вашето предаване и да имаме възможността да се видим отново в ефир след няколко години. Доста години, мисля, доста години са минали. Благодаря ви, че се отзовахте. Има доста въпроси, които в момента са важни. Знаете за българските ли как граждани? Се подготвях за участието ми във вашето предаване? Как? В пълна тишина, защото внукът ми спеше и аз го пазех. Това е добре. Това значи, че сте били концентриран. Абсолютно концентриран и съсредоточен. Да започнем от там. Колко е голям внука ви? Една годинка направи. И въпреки, че сте премиер, гледате внука, така ли? Разбира се, винаги, когато имам възможност, отделям време за него. Така че това е едно време, което с нищо не мога да го заменя. Като емоции, като впечатление, като контакт между нас двамата. На кого страхотна. Е кръстен вашия внук? Казва се Робърт. Робърт. Добре, не сте... Семейната традиция не е продължила да го кръстят Гълъб? Не, в имената няма семейна традиция. Това, че аз съм Гълъб, в рода ми няма нито един... Никой от предците ми с такова име. Това е било решение на вашите родители. Абсолютно. Добре, започваме от там. Скоро вече ще стане, мисля, около месец и половина от както управлява правителството. Според вас овладяхте ли енергийния хаос? Хаоса в енергетиката. Това, което мога да кажа, че работим уверено за това енергийния хаос да бъде овладян. Това, което направихме и може би е новина, че следващата седмица ние ще имаме акт 15 за интерконектора с Гърция. Нещо, за което ние обвиняваха, че едва ли не ние ще саботираме работата по строителството на интерконектора. Точно обратното, екипната работа и професионализма, който показаха и министър Шишков, и енергийния министър, и МВР министъра, доказаха, че ние действително знаем какво правим, как да го направим и работим в посоката, която е зададена, така че интерконектора, когато влезе в експлоатация, ние ще имаме възможност за още един източник на доставка на газ, т.е. ще диверсифицираме потоците, източниците на доставка на газ за България и разбира се, ще имаме и малко по-добра цена от сегашната. Говорителят на правителството днес сутринта каза, че ни чака много-много тежка зима, дори я сравни с военна, предвоенна ситуация и не изключи да има човешки жертви. Вие като премиер на страната, съгласен ли сте с тези думи? Толкова драматични? Не искам да звучат толкова страшно и драматично. Сигурно предвид на ситуацията, в която се намира Европа и света въобще, че зимата ще бъде трудна, но ние полагаме абсолютно всички усилия, така че българските граждани, българския бизнес да бъдат гарантирани в доставките не само на газ, горива, а и други стоки и материали, които са необходими. Тоест, за да функционират. Смятате ли, че българи ще загинат заради тези високи цени, които ни очакват? Не мисля. Ние работим и в тази посока да имаме конкретни мерки за борба с инфлацията, нещо, което не се правеше, защото едно е да раздаваш пари на калпак, а друго е да работиш. Кои и са вашите мерки? Да се опитваш и да правиш нещата така, че да имаш намаление на цените, защото в Европа инфлацията е 7-8%, в България е двойна, над 17% инфлация, да, което питам, е непосилно за българския гражданин. Колко пъти заседава кризисния щаб, който беше сформиран в енергетиката? Като брой заседания не мога да кажа колко са. Първите 10 дни заседаваше почти всеки ден. Сега... Всеки ден? Наистина? Всеки ден, да. Моята информация е, че всъщност той е създаден на 3 август, а първото му заседание е на 22 август. Първото публично, може би, заседание, за което има информация какво се е случило, какви решения са взети. От ден едно ще... От ден едно, още с сформирането на 3 август, този щаб започна работа и заседаваше в зала в отношение на Газпром. Заради опцията договора с Газпром да отиде на съд на така наречения арбитраж, внимавате ли какво говорите? Винаги трябва да се внимава какво се говори.
Не става въпрос дали ще бъде договора с Газпром или ще бъде някой друг договор. Опциите за това да стигнеш до арбитраж са две. Или водиш диалог, разговори, или съответно отиваш на арбитраж. Питам При ви, един арбитраж не е ясно какви ще бъдат ползите и за едната и за другата страна. Питам ви, защото военния министър Димитър Стоянов твърди, че ние ще платим даже това, което не сме взели, ако отидем на арбитраж. За това казвам, че диалогът е важен, разговорите са важни. Това, което ние правим, сме отправили запитване до Газпром Експорт за това да се възстановят доставките по договора. Искам обаче да заявя, че България и Булгаргаз в случая, тъй като разговорите са между Булгаргаз и Газпром Експорт, България не е молител. Това са два равноправни търговски партньора, които търсят начин да възобновят диалога тук помежду си. Тук има няколко детайла, които трябва да изясним, заради това, че действително с тях се спекулира в публичното пространство. Първо, кой води тези преговори? Вие самия бяхте казали преди дни за това, че на високо ниво са тези преговори или тези разговори. В същото време Деница Златева беше казала, че Булгаргаз не преговаря. Става ясно и от изказвания, които през последните 24 часа се случиха, че всъщност разговори също няма. Така че вие знаете ли кой преговаря, кой разговаря? Това е така, защото на отправената покана за диалог, за разговори, нямаме върнат отговор обратно. Няма върнат отговор. Няма върнат отговор. Отговора може да бъде да, може да бъде не. И двата варианта са възможни. А кой от наша страна е отправил? От наша страна това, което се прави е през Булгаргаз да се търси среща обаче, и диалог Газпром Експорт. Министърът на енергетиката също се опитва да влезе в диалог с Газпром Експорт, така че да проведем разговор. Какъв ще бъде резултатът от този разговор? Можете ли ясно да го кажете? Тук Газпром бих казал, не разговаря с България в момента. Не в момента, нямаме разговор с Газпром Експорт. Но тук и министъра на икономиката и индустрията също участва индиректно в този диалог, тъй като той беше на посещение в Баку. Там имаше срещи с азербайджанските колеги. Разбрах, че колеги. Оттам ще имаме... Също... Ние изнасяме ток, получаваме от тях природен газ. Разбрах тази новина, този че излезе последните да, часове. Този бартер може да бъде направен така, че да имаме... Виждате, че работим за това. До кога ще чакаме обаче? Не, ние не чакаме. За Газпром имам предвид. Ние не чакаме. Работим за това да диверсифицираме източниците, да осигурим необходимите количества газ за българския бизнес и за българските граждани. Така че зимата да бъдат абсолютно спокойни и то газ на цени, които са поносими за бизнеса и за българските граждани. Понеже знаете, вървят, че... Все още, извинявайте, че ви прекъсвам, разнопосочни послания от страна на министрите. Затова ви питам, за да го изясним. Росен Христов, енергийния министър, пред немска медия беше казал, че Русия отказала преговори с България. Тя отказва, защото нямаме отговор. В този вариант по друг начин звучи отказва, нали? Би трябвало, не, нямаме твърд отказ за това да не се водят разговори с Газпром Експорт. Кажете ми, вие не присъствахте на срещата с шефовете на Лукойл в президентството. Защо? Имахте отделна среща с тях, доколкото си спомням. Точно така. Защо не бяхте в президентството? Когато беше среща в президентството, аз бях на среща с посланиците на държавите членки на Европейския съюз. Една много ползотворна среща, където представих приоритетите на правителството. Имахме възможност близо 2 часа и половина за абсолютно откровен диалог по абсолютно всички теми, приоритети. Какво ви питаха, казвате, откровен диалог? За диверсификацията на доставките на газ, за остри ли бяха в думите си? Не, напротив, подкрепяха ни в това и ни подкрепиха за това,
че ние търсим възможности, които да гарантират тази енергийна сигурност, да не само ли, на България, партньори, а и на региона. Да разбирам ли, че европейските партньори на България не остават с впечатлението, че България дърпа крачка назад и се опитва да се върне към Русия? Точно така. Много ясно беше заявено това пред тях, че ние сме член на Европейския съюз, член на НАТО и сме предвидим партньор и работим в общите правила и общите усилия, които полагат европейските държави за справяне с тази тежка криза. Посланик Митрофанова обаче беше казала, за газ от Газпром се плаща само в рубли. България на какви компромиси е склонна? Докъде ще бъдат тези компромиси? Ние компромиси няма да правим. Ако влезем в диалог с Газпром Експорт, то ние ще използваме тази схема, която се ползва от всички държави в Европейския съюз, които получават газ от Газпром Експорт. Това са и Германия, и Австрия, и Италия, и Гърция, Унгария. Почти всички, които получават в момента газ от Газпром Експорт, използват тази схема. Да ви питам така, влияе ли Русия на Лукойл така, както ви влияе на Газпром? Защото посланик Митрофанова беше видяна всъщност да излиза от среща в Лукойл малко преди срещата на президента с представители на Лукойл. Не мога да коментирам това. Бих могъл да коментирам действията на българското правителство, а също и маршрутите и движението на посланик Митрофанова ни най-малко тук ме интересуват. Тук сте прав. Добре, кажете действията на българското правителство. Действията на българското правителство са много ясни. Това, тези срещи, които бяха направени с Лукойл, са всъщност една поредица от срещи, които предприехме с всички производители, вносители, търговци на горива в газовата и петролната асоциация. Тези срещи бяха така доста интензивни, защото работим в посока на това инфлацията да бъде намалена. Знаем, че горивата са основния източник, цените на горивата са основния източник за инфлацията в цялата и в верига. Този, ще паднат ли в крайна сметка горивата, каквато беше, всъщност каквато новина излезе за това, че няма да се вдига литъра над 3 лева? Факт е от събота, че бензина вече в България е под 3 лева. И това, че от ден първи на това служебно правителство до сега с близо 30 стотинки са поевтинели горивата. Сега обаче горивата. Важният отговор, това след срещата на Митрофанова с Лукойл или след срещата на българското правителство с Лукойл? Това е в резултат на усилията, които полагаме съвместно с всички представители в Петролната и газова асоциация. Всички на последната среща, която беше 2-3 дни преди среща с Лукойл при мен в Министерски съвет, заявиха, че основният играч в тази игра трябва да бъде Лукойл Нефтохим България, тъй като те са производителя, те са тези, които биха могли по най-бързия начин да предприемат действия за понижение на цените. Разбира се, това не са разговори, а така пазарлък, да, който се случва. Защото излезе като това, че българското правителство едва ли не е помолило представителите на Лукойл. Няма как да стане това с молбата, и като тук действат пазарни механизми. Ние не можем да се намесим пряко на пазара, защото веднага конкуренцията ще вскочи и ще ни обвини в неща, които тогава не са, защо приеха? Не са редни. Това, че те са намалили цените, не означава, че ние сме ги притиснали, е сме ги накарали. Въпросът е, нещо в замяна да даваме ли им заради това, че те намаляват тези цени? Не. Единственото нещо, заради което могат да намалят цените, е това, че ние имаме дерогация за доставките на руски суров петрол. Ние, ако не направим диверсификация на доставките, няма откъде от друго място да внасяме петрол, да гарантираме производствения процес на рафинерията в Бургас. Съответно, за това Лукойл са много наясно.
те самите не могат да осигурят, да гарантират сигурност на доставките от друго място за толкова кратък период от време. Тъй като от декември започва това така наречено петролно ембарго, което Европа налага върху руския нефт, застрашени ли сме, по ваше мнение? В продължение на това, което казах, в краткосрочен аспект, да, застрашени сме, ако това ембарго върху руския петрол се случи, тъй като ние фактически няма да има откъде от друго място да внасяме суров петрол. Може ли да стане като кризата с газа? Толкова сериозна криза. Ако не се възползваме, а ние се възползваме от дерогацията за внос на руски суров петрол, защото няма откъде от друго място да внесем толкова бързо, нали, да се направят източниците и пътища на доставка. През Босфора е изключително трудно да преминават танкери с суров петрол. А една такава доставка до България е някъде от порядъка на месец, 45-50 дни. На Лукойл, рафинерията в Бургас, и трябват доставки почти всеки трети ден, защото и количествата суров петрол, които са на склад и които могат да се използват при прекъсване в доставките, са за съвсем кратък период от време. Така че, ако не успеем и нямаме в дългосрочен план диверсификация на доставките на суров петрол, има абсолютен риск. От думите ви до момента в това интервю разбирам, че България не прави завой към Русия. Категорично го казвате. Категорично. Няколко пъти. Кой обаче покани посланик Митрофанова на празника на Съединението на България зад президента? Беше тя. Това не мога да отговоря, не знам. За вас какъв сигнал е? За да бъде един посланик на един такъв национален празник, на такива чествания, би трябвало да има покана от изпратена до нея. Стана публична тази тема, и тъй като атаките към служебното правителство не са една и две и за завоя към Русия, затова ви питам в тази връзка и за Митрофанова, която присъстваше. Това по-скоро би трябвало да попитате въпроса да бъде отнесен към Пловдивската управа. Защото... Към Пловдивската управа. Защото те организират честванията на 6 септември. Тоест е възможно това да бъде закачка от кмета на ГЕРБ, така ли да разбирам? Нямам представа. Така подарък в предизборната кампания. Добре. Каква е ролята на президента в управлението на служебния кабинет? Вървим към финала на нашия разговор. Ролята на президента, бих казал, че носи огромна отговорност и риск с това, защото служебните правителства се назначават от президента. Негов е избора за състава на служебното правителство. Негов, личен. Личен избор, да. Смятате ли, че... С указа си за назначаването той определя този състав поименно. И съответно това дали ще се справят министрите, Министерски съвет в цялост, всъщност влияе много и върху неговия рейтинг. Приемате ли... Ако се справят, да, рейтинга също ще расте. Приемате ли критиките и как гледате, как бихте отговорили на критиките за реваншизъм, за назначаване включително на министри, на хора, които са били врагове на БСП, на миналото управление, за възстановяване на хора, които са свързани с ГЕРБ? Питам ви като премиер на това служебно правителство. Не мога да приема тези критики, че служебното правителство и състава на служебното правителство по някакъв начин има някакви реваншистки амбиции или действия, намерения и така нататък. А дори и само пък, ако погледнем състава на правителството, свидетели сме на това, че и миналата година служебните правителства и сегашното служебно правителство няма доминация от... как да кажа, окраска или политически пристрастия. Които отвориха тези въпроси. Това, че се случват уволнения, не е нещо, което би трябвало да се възприема като реваншизъм. Уволненията се правят тогава, когато или има пропуски, работата не върви, защото всеки един от министрите за това кратко време, освен че основната цел на служебното правителство е изборите, има и отговорностите на всичко онова, което трябва да свърши всяко едно редовно правителство. А знаете, че ние заварихме
поредица от кризи, с които трябваше да се справяме от ден първи. Една от тези кризи са наводненията. Има ли виновни за наводненията, според вас, господин премиер? Това, което аз лично видях в четирите села, в които обиколих насякъде, разговарях с хората, по убеждението, което е и от местната власт, и от самите жители на наводнените села, е, че проблемите са трупани с години. Проблемите не са от вчера или онзи ден. Това са проблеми, които са може би от 20 години. Има ли виновници? С един млад мъж в село Богдан разговарях, който ми разказваше с сълзи на очите как се е спасил от потопа заедно с семейството си. И нещо, което той ми каза, виждах как водата влачи в двора ми клони, отрязани с трион. Моля ви, спрете сечта. Ще можете ли да помогнете на тези хора? Това, което правим, там е на място почти всеки ден, са и министър, вице-премиера Демерджиев. Да, ние ги виждаме в кадрите, Явор които излъчват. Това, което направиха забраната за сеч в водосбора на селата. Обходени са абсолютно всички сечища, които са в момента. Нещо, което прави впечатление, че там с години сечищата не са разчиствани. Не говорим за незаконна сеч. Това ще се установява допълнително дали всички дървета, които са отрязани, са били маркирани. Видя се, че има и болест по дърветата на едно от сечищата. Но онова, което искам отново да заявя, е, че с огромна благодарност към всички, които още от първия ден на бедствието са на терен, на място, е, че няма загинали хора. Защото материалните щети, които са нанесени, те ще изискват време, за да се възстановят. В последната минута на нашия разговор сме, започват новините, да ви питам на финала, смятате ли, че ролята ви на служебен премиер ще продължи по-дълго от очакваното? Това е свързано с резултата от изборите и дали ще бъде сформирано правителство? Това, което искам да кажа и да посъветвам тези, които ще участват в предизборната кампания, че трябва да направят всичко необходимо, за да постигнат споразумение, защото следващото управление на България ще бъде отново коалиционно. А думата споразумение съдържа в себе си спор, умение и разум. Да. Така че политиците трябва да много ясно да премахнат всички бариери, които имат помежду си, да градят мостове с разум и с умение да решат споровете. Много ви благодаря, служебния премиер. В правителството Гълъб Донев, гост в Нафокус. Сега започват новините. Веднага след това разговор отново на тема политика с Любомир Каримански от Има такъв народ.